Част номер 9. Най-накрая се придвижваме към дългоочаквания край. Имаме само още една финална последна част, 10-та, където всичко ще приключи. Таблото е тапицирано, вече работата с кожа по него приключи. Остават му воланчето, което трябва да довършим. Знаете, от много време. Оставил съм ги за най-накрая. Няколко интериорни детайли има, които ще ги видите къде се са във видеото, ще ги обясня. Това нещо трябва следващия път да бъде вече боядисано в черен пиано лак. Лака трябва да е стегнал, всичко трябва да е минало, да е изсъхнало фактически. Тоест говорим за нещо в рамките на минимум около 10 на дена. Още ще имаме напълно завършен, готов продукт. Знаете, близо 5 месеца отне, нали, причините няма да ги изброяваме, може да стане по-бързо, но както и да е, живи и здрави сме, всичко се случи, всичко приключва, така че надявам се да ви е харесало това, което сте гледали. Аз лично съм доста доволен от резултата. На мен ми харесва това, което се случи, това, което стана. Както виждате, опитахме се да го направим максимално добре, без да се бърза, без да се изпреварват събитията, без да, понеже ако не бях купил друго табло, щеше да има един момент, в който колата ми трябва, айде давай там по-набързо, каквото стане и така нататък и нещата почват да се претупват, което не е добре. Стига вече сладки приказки, нека да видим докъде стигнахме, нека да видим какво предстои, как станаха нещата и да видим как ще реагирате вие на това нещо. Кажете си мнението, напишете коментар, споделете, харесва ли ви, не ви ли харесва, къде сбъркахме, къде не сбъркахме, кое стана добре, кое може да стане по-добре. Предполагам, че по-добре от мен се сещате какво трябва да направите. Сега ще ви покажа докъде стигнахме и ще направим една кратка разходка по таблото. Ще огледаме всичко от А до Я и продължаваме с следващите детайли, които ни предстоят. В общи линии дясната част е готова. Изглежда така. Това също съм сложил. Сега тук ще имаме погледнато през различни ъгли, понеже шева, нашето табло от две части. През различни ъгли понякога шева може да стои леко крив, но трябва да знаете, че не е крив. Тук може да го видите. Така, тук имаме двата шева са успоредни. Както виждате, този двата. Това си е точно по същия начин и на оригиналното табло. Тук е малко по-голямо разстоянието, духалка стои леко. В смисъл копирано е както си трябва. Тук имаме нещо, което сме си го поръчали. То е не съм го залепил все още, първо ще си играя с него. Така. Продължаваме към средата. Продължаваме с шева нататък. Ето ми е шапката. Тук те видяхте вече. Е лявата част. Сега, тук в лявата част също се получиха добре нещата. Сега имаме два проблема, които до някъде бяха очаквани при мене. Сега ще ви ги покажа. Двата проблема се стоят в това. Тук, понеже тази част тук и тази част тук при наличието на кожа отгоре вдолу, малко става малко по-широка, и когато се свържат после една към друга, малко надига. Тук има една лека дупка. Трябва да коригираме, това ще се оправи лесно. Това е единия проблем. Другия проблем от другата страна при кората на същото място е малко по-сериозен, защото кората получава ето така. Тук става малко грозно нещо, което лявото що годе. Лявото ще се оправи много лесно, в момента не съм го напаснал много. Дясното трябва също да изграда тук нещо. Измислил съм го, след малко ще ги коригирам тези два проблема, да може да го нямаме това и да може да ни се получи също красиво лявото. Иначе виждате как пасва духалката. Ето как седи всичко. Всичко е идеално. Така, от тук ще продължим с централната конзола. Трябва да бъде тапицирана. Тя е лесна, днес ще я направя. Централната конзола. Имаме да тапицираме жабката. Тук се очакваше да има такива неща, между другото, защото няма как да завие кожата и да продължи да е смисъл такъв. Тя няма как да стане чисто физически, обаче това са невидимите части, които се виждат само при отваряне на капака на жабката. Аз ще ги малко коригирам тия неща, за да не стоят толкова грозни. Трябва да тапицираме капака на жабката, централната конзола, дръжката, ето виждате, личат и точно къде са и дупчиците. Да направим дръжката също. Тя е малко по-сложна от останалите неща.
В общи линии мисля, че май това е. Сега тук ще бъде изработена допълнителна кора, която да скрива частите видимите, които са в момента, но това ще стане след като таблото е монтирано в колата, така че за момента нямам ангажимент към това нещо. И в общи линии таблото изглежда последния начин. Вече е тапицирано цялото. Се опитам днес да ви покажа и средната част тапицирана. Жабката, що горе не е много сложна, ще я направим и нея. И дръжката, и с таблото приключваме. От там нататък ще останат нещата, които са за боядисване. Те ще ги видите в следващия епизод, последния, който е вече с цялото завършено готово табло. И така, още много малко неща има за довършване, за да може всичко да стане както трябва финално. Последните два елемента, които остават, са централната конзола, която помните, че изработихме. Тук няма нищо специфично, няма шиене, няма нищо сложно. Единствено направих този улей, този подсек, където да събера двете парчета кожа, за да не използвам толкова голямо количество, което реално пак няма да спестя кой знае колко много, но поне някаква малка икономия може да направим. Горната страна подготвих и тук допълнително улей, обаче се оказва, че тази част е тази тук част отгоре, която върви. И е изцяло невидима, защото рамката я прехвърля и не може да се види нищо там. Така че тази част ще мине без кожа, тя ще дойде до тук. Няма нужда нито да харчим излишно количество кожа, нито да отдебеляваме нещо, което вследствие ще ни бъде проблем. Така че кожата ще се събере, оригинално се събира тук, в оригиналната конзола, при нас ще се събере отдолу и без това е невидима част също, която няма да се, и ще бъде от две парчета, лява и дясна. Сега почвам да го правя, почвам да лепа. Както казах, тук няма нищо сложно, след малко ще ви покажа резултата. Ето как изглеждат нещата в момента. Показваме. Проблема отляво под духалката е коригиран. Человете са готови. Довършена е и централната конзола, също е тапицирана, плюс жабката. В общи линии това слага край на кожата и на тапицирането на кожа с кожа по таблото. Тук нататък имаме една финална стъпка, която да боядисаме останалите интериорни детайли. Да ще ви покажа и тях. Така изглеждаме след почти 5 месеца труд. Разбира се, може да стане много по-бързо, ако не се занимавах и с други неща, но все пак, знаете, няма кой да плаща, така че искам трябва да се самофинансирам. Това е положението, така стоят нещата. Виждате как изглежда таблото. Виждате от всички ъгли, от всички страни. Аз лично от резултата съм доволен. Разбира се, като го видя изцяло завършено, ще ми хареса още повече. Сега, и тук имаме един ето е жабката. Така стои всичко. Сега, остават ни ето тази тук флошка, която трябва да стане. Остава ни, тя трябва да се боядиси рано. Остава ни ето тази рамка, която в момента виждате матова, трябва да стане черен пиано лак. И трябва да довършим волана, плюс флошките, двете парчета горно и долно на самия волан. Там около ключа за фаровете ще си поиграя още малко, има леко да се доработи. Но в общи линии това ще представлява таблото. И в следващата серия ще видите всичко завършено, всичко монтирано, сглобено, събрано и така нататък. Шеловете ви ги показах, видяхте как станаха нещата, така стои
реално, нали, разглобено. Още много малко работа имаме до финала, която ще свършиме съвсем скоро. Няма се да ви харесва, аз лично съм доста доволен от резултата и очаквам всичко да приключи. След като приключа окончателно с таблото, след като го монтирам на колата, след като подкарам всичките електроника покрай него, остава да се изградат централната конзола, която ще върви долу покрай лоста. Знаете, тя е покрай скоростния лост. Тя е също доста специфична в този модел. Ще ви я покажа и нея как изглежда. Също така имаме да направим и съвсем скоро ще предстои апгрейд на предните седалки. Предните седалки за момента са по-важни, защото в момента ползвам седалки, които, така да го кажа, не са ми много удобни. И тъй като колата вози леко по-твърдо, нали, знаете, това не е S-класа, която да поема и да така стъпва мекичко, удобно, комфортно. Колата вози малко по-твърдо, затова искам да си направя изцяло анатомична седалка, която да е изработена за мене, по моето тяло, за моето тегло, за абсолютно всичко, което трябва така че аз да мога да седна и да ми е удобно и комфортно и приятно в нея, в тази седалка. Плюс един допълнителен такъв лек механизъм има, намерил съм го, ще ви го споделя по-нататък, който умекотява самите вибрации, самите неравности и така нататък. Това, което реално трябва да върши седалката, просто да прави возията на колата още една идея по-комфортна и това нещо да не пречи в последствие, защото има много важно дали ще седнеш на твърда седалка, която ще те подмята навсякъде, или ще седнеш в нещо удобно и комфортно, което допълнително ще направи това да караш и да се возиш в тая кола нещо доста по-приятно. Знаете, нали, не мога да си кривим душата, специално тия автомобили, тук не се набляга основно на много висок комфорт за шофьора, за пътниците и така нататък. Може би в най-новите модели вече е различно, нямам представа, но във всичките, да не казвам, че има и топ версии като 5.5, където е още по-зле положението, но който има такава кола, който знае, който се е возил, мисля, че разбира за какво става въпрос.